И здравейте, приятелчета! Дойде време за ново семейно приключение. Отново цялото семейство на един напълно непознат водоем за нас. Избрахме го двамата с тате, понеже до сега не са снимани филмчета на него и ще ни е интересно както и на нас, предполагаме и на вас. А именно става въпрос за Еркулейк. Часът е около 10, 15 юли. Предполагам, че изобщо няма да мога да спя от вълнение, но в крайна сметка трябва поне малко, мъничко да се почина, за да съм свеж за новото приключение, новото семейно приключение. Лягаме се и ще се видим на сутринта. Ай! Добро утро! Добро утро! Пак сме в нашата любима машина на времето и сме на път. Този път сме пълен комплект. Мама е зад нас с другата кола, с другата машина на времето. Кучето е с нас, Банко е с нас, пълен комплект. И пътуваме към къде? Еркулейк! Reduced speed ahead. Супер, напълно непознат водоем за нас. Собственика ни чака там. И ще се опитаме да ви покажем повече от обитателите му. Дано и те да бъдат благосклонни и да желаят да се снимат. Да, и ще се позабавляваме семейно няколко дни. И какво? Газ? Айде! Айде! Здравейте! Наживо от машината на времето. Пътуваме с Ванко и Пър, които всъщност пинкат на задната седалка. А отпред в джипа са моят любим съпруг и големият ни син. Този път приключението за цялото ни семейство. Макар че аз и Ванко не знаем къде всъщност отиваме, просто следваме колата и сме изцяло на вълна изненада. Макар че на моменти имам усещането, че нашите момчета забравят, че този път сме с тях. Нищо ще им го простим, защото ги обичаме повече от всичко. Най-вероятно в колата отсреща текат режисьорски дейности, замисли как да протече бъдещия филм. Ще ги изненадаме и ние с едно включване от, както казах, машината на времето. Да, нямам търпение. Нямам търпение за нашето семейно време. Ще ви държим в течение. До после! Казват, че от ранна детска възраст чак до дълбока старост, хората помнят чувствата, с които са живели. Помнят дали са били обичани, дали някой е намирал време за тях, дали са се смели от сърце. Един ден нашите момчета ще пораснат, ще тръгнат по своя път, ще създадат свои семейства. А ние се молим да помнят как сме ги прегръщали, как сме посрещали изгревите заедно, как сме мълчали край водата, и въпреки това сме си казвали всичко. Това е причината да снимаме нашите филми. Не за да покажем съвършен живот, а за да запазим онези мигове, които времето винаги се опитва да ни отнеме. Защото един ден, когато нас вече няма да ни има, ще останат точно тези кадри. Някой ще натисне бутона "Пусни", ще чуе смеха ни, ще види очите ни, ще разбере колко много сме се обичали и ще стане част от нашите спомени. Добре дошли в Търсачи на спомени!
Every place we used to go feels different on my own. I don't cry the way I Здрасти! Здравейте! Здрасти. Ето, че дойде време отново за нашето семейно приключение. Отново цялото семейство на един напълно непознат водоем за нас. Водоем е силно казано. По-скоро локва. По-скоро локва, да. Да, дълбока, Малка. малка локва. Дълбоко, но малко. Да. Именно става въпрос за Еркулейк. Еркулейк. Еркулейк, да. Не риби, ама Еркулейк. се хваща. Риби скачат, но за сега нямаме удари. След малко... Да, и почва да вали. Абе, важното, че сме тук всичките на Да. вода и това е. Точно така и се забавляваме, правим Няма си да кефа. занимаваме с захранки и там, какво бъркаме, какво не бъркаме, какво... Същи работи като преди. Да. Варена царевица, Барис Байц. Има вероятност да сме капо, ама Ти друга. това си го има в Зара. Малко се подведахме по водоема, ама нищо. Да, тати, ама то не може всеки път да ги убиваме рибите, нали? После ще извикаме собственика и той да каже няколко думи за... Да ме запознае с водоема, за да. Еркулейк. За водоема, да. Да, точно. И ще направим всичко възможно да изкараме някаква риба от тази дупка. Че нищо не се хваща от тази Няма, не е тъпа. Ще пробваме да ловим поне една риба да ви покажем от дупката. Ние се надяваме да не е лоша риба, да е хубава. Да. Ще ви покажем и риболов на ЗИК малко по-късно, защото най-вероятно риболова ще е на ЗИК, защото е зверска дълбочина, бреговете са много стръмни. Абе, тук трябва да сложиш пип с две думи, ама ще се пробваме, ще се справим, бе, нали? Първо кажи им, Точно така. ще ги убием. Еми, това е. Това е. Ще се включваме, ако има някоя риба, ако не, пак ще се Ние ще включваме. ви покажем природа, калинки, Деревета. малинки, Ванко. Ти, онай. Ванко ще ви изпее една песен, да, ти, онуй. Ти, онай. Да, този път филмчето ще е изцяло за забавление. Най-вероятно, ако излезе и някой риба, ще има и рибки. Точно така. Ми добре. Айде. Айде. Айде, чао хора! Чао. falling into blue. Nothing left to prove. Every line is fading out like a whisper without sound. I don't feel the weight. I just drift away in between the lines. There's a softer state. Don't wake me now. I'm where I'm found. No need to move. Васимка няма бургери, но тачи уби един динозавър Рекс и ядем динозавършки месо. Топ. Риби, кажи, има ли? Не, ама скачат. Риби няма, имаме тиранозавър, не? Тиранозавър Рекс. Еми, хората някой път снимаме риби, някой път мръвки. Това е положението. Някой път пърка. Да. Ай, после може и риби да има. Да. Обикновено карпен фън, когато сме на риболов, не може да седнем да вечеряме. Рядко се случва. Обаче сега ще ви покажа карпен фън капо. Как вечерят. Ох, бабачко. Карпен фън капо. И И вечер. не сме на чушки с Да, и не сме на чушки с боб, на тиранозавър. Да. Ванко, риби има ли? Нямам, ама скачат. Какво ще им кажеш на тези хора? Еми, ако сте на риболов, да хваните риба. Да им улабим, кажи, бе. Айде да ви сладко. Да ви сладко. Not always. Not even mostly. But enough times I got it right. Enough times I got it right. Not perfect.
something true heaven, something real. Enough times I got it right, enough to feel. В забързаното ежедневие често забравяме колко ценни са малките моменти. Моментите, в които сме заедно, в които разговаряме, смеем се и споделяме една и съща радост. Защото истинското богатство на едно семейство не се измерва с това, което притежаваме, а с любовта, която даваме един на друг. Тук, край водата, ние не търсим само улова. Търсим времето, което ни събира. Търсим усмивките, които ще останат в спомените ни. Търсим онези мигове, които един ден ще си спомним с топлина в сърцето. Семейството е мястото, където винаги има разбиране, подкрепа и обич. Мястото, където се учим един от друг, където растем заедно и където всеки споделен миг има значение. Защото най-големите трофеи в живота не се държат в ръцете, те се пазят в сърцето. Not everything, something true happened here. Enough times I got it right, and that is the only count that matters now. Enough times Еркулик, motherfucker, ой. Не сме капо. and still somehow enough remains the enough times I got it right, enough and then some. Something true, something true. Something true. Something true. Something true. Something true. Grief taught me. Мечтания, дългоочакван улов от Еркулик. Много красива риба, която взе с 200 брутален рън. Пускаме и чакаме следващата. Втория борбен красавец. Поредната риба. Натати на място. Ванко, разкажи повече за рибата. Много е борна, там хвърляме. Който хочеш повече риби, някъде. Ще има ли друга? Да, Бро. След 5 минути пак. да. Айде, пускай Много е тя. красиво. Ванко, цувка дай. Дай цувка. Муа. Айде, газ. Айде. Кой хванахме, Ванко? Бащата на втората риба. Е тия. Я? Тя ли? Мая тя. Мая тя. Дали няма да плаче сега? Не. Детето за татко си няма ли да плаче? Може би, ама ще я пуснем. Да, ние ще я пуснем да се видят. Чакаме да вземем люлката и тогава Да. вече ще го Батко слушам. я носи. Да. Брутална риба. Браво. Браво. То няма едно ученце. Има, бе, ти. Няма? То няма, бе, едно. Чакай да дълга. То века няма едно ученце. Еми, Третия борбен красавец. Както? започваме да дигаме нивото. Да.
Малко по малко, но го дигаме. Много е хубав. Кажи нещо за рибката. Как я изкарахме? Откъде я изкарахме? От натаче мястото, кажи. Да. С кепа. С кепа, да, точно така. Много е хубав борвен. Ще има покажем ли на хората? Да, айде. Гаджилка ли? Нищо няма. Ето я. Ще цънката? Браво. Какво казваме? Чакаме баба и да дойде. Да, Все пак дигаме нивото. Трябва следващата да е по-голяма, нали? Не е да. така? Точно така. Да. Ами, хайде да я пускаме и И чакаме баба. брутален ръм. Баба и баща и всички по-възрастни от нея, нали? Да, и бруталния ръм. Да. Но няма как да ви кажа, иначе само ние го чухме. Ще го пускаме ли? Ще го пускаме ли? Айде. Еми, поредната черна маймунка от тайното място. Морещо, такива истории няма. Ние и Карпентър си ги ловим, каквото и да е времето. И сняг да вали, минус 50 градуса да е. Карпентър си е Карпентър. Това е истината. Дай кофата браво на детето. Аре. Ще отидеш ли при бати? Да. Ай, ела сега да покажем на тези хора яма на дигоперката. Да стане още по-красив. Много е хубав. Мале. Черен, ма черен. Не. Черен и мазен. Ай, Черен и Ванко. мазен, точно така. Браво. Малко ще го пускаме ли? Айде да го пускаме и ще покажем Петя, ако има. Да, браво. Има много ясно. Айде да не го търси майка му, да не плаче за него. Да не плаче. Айде, деца. Чао. Мръсна жега. Времето много е топло. Ама ние на всичкото отгоре продължаваме да си вадим рибки. Риба номер
5-та, 6-та, нещо такова. Тази е по-малка от другите, но риба е. Направи ни кефа, какво повече. Пускаме, чакаме следващата. Айде, Джони. Айде, че много топло. Добре, ще пускаме рибката, както ви показахме. Айде, ви сега. Хоп. Отваряме картсака. И сме Виж, чакай. Виж? Натискаме така да се излезе. И сме И е готови. готова. Готово! Ай, да доведеш баба си, кажи. Пирфън, бъркаме. Бъркаме манджа. Манджа. Айде, Айде. надолу малко. И чакай сега да се изцеди. Айде, слагай. Айде, последно. Лена. Айде, слагай. Чакай. Давай. Тук няма водичка. Айде, сега бъркаме. Дай да го разбъркаме малко. Искаш ли че? Айде, давай. Бъркай, бъркай, хубаво. Да се развееш хубаво. Давай. И кученцата чеше. Май е готово, а? Да. Да. Айде, няма сега да го Хора, кажем. имаме пилечи от риба и варена царевица. Сега ще хванеш май най-голямата Да. риба. Най-голямата е майка. Keep hiding the way I feel. Me something no one gets me. If you told me I'm the only one you're thinking of. Хора, честия бървен красавец. Тежи ли? Нищо няма, нищо. Айде, дай, пробвай пак. Давай пак. Бати, помогни му. Айде, айде. Какво виж? Давай. Ето Давай. на. Охо, Браво. браво. Браво, Браво, момчето. браво, моето момче. На колко фанахме? Еми на розово. Браво. Ще го пускаме ли? Айде. Айде. О. Хелео! По традиция нашите семейни риболови се протичат с едно бобче на обед, както вие видяхте от миналия риболов. Така сега решихме да седим да обядваме и нека ви покажа. Здрасти. Ще зареждаме пистолетчета пак. За рибата. Пистолетчета ще зареждаме, да. Традиция стана на мама Боба. Топ. Много е хубаво. Да. Добре, айде да ви вкусно. Ай, хапваме да ви е сладко, ако и ви хапвате. Чакаме другите риби след като се найдем, нали така? Добре. Ай. Айде, хванахме беби рибка. Еми хубаво е. Да. Ами айде пускай. Цънкай, пускай.
Браво. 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 Топ? Мисля за какво правиш? Айде. Браво. Айде. Тарата! Хело. Отново пак сме ние. Да, и хванахме рибата. Да, можеш ли сам? Ванко. Браво на детето е. Май пак маймунка. Я се обърни. Май пак Погледна черна сам, не? маймунка. Я напред мини, напред. Браво на детето. Ще я пускаме. Ами айде. Тежи ли? Да. Много ли? Да. Ти се измори май. Айде. Пащай с бати двамата. Пащаме. Стой. Стой сега. Виташ как така. Айде, плаща ти газ към водата. Айде, Ванко. Айде, Ваня. Да влезе. Айде. Айде, да го пукам двама. Сам. Айде, давай. Тръгна ли? Виж, тръгва. Стой. Може ли да помогна? Айде. Айде, го. Айде, чао. Готов е. Ванко, какво ще им кажем? Чао. Чао. Браво. Знаете ли, ние не снимаме риболов. Ние снимаме времето преди то да изчезне. Снимаме, за да може един ден децата ни да седнат до нас, да се усмихнат и тихо да ни кажат: помните ли? Тогава няма да има значение колко риби сме хванали. Няма да има значение колко километри сме изминали или колко време сме прекарали край водата. Ще има значение само едно, че сме били заедно. И ако това филмче е накарало дори един човек да остави телефона си за миг, да прегърне семейството си, да излезе сред природата и да създаде свои собствени спомени, значи сме успели не само за нас, а и за вас. Защото животът не се помни с дните, които сме преживели, а с миговете, които никога няма да забравим. Мило, какво правиш? Наказан ли си? Наказан. О, милото ми то. Плащат риба. Горкия. Не, усети, мой да ям. Тази риба е голяма, бе. Ти не е малка риба. Ари, Ванко! Давай! Ванко, айде по-бързо, е! Пърка, Айде, Ванко, ще кипчосва, айде! дръпни се от скарата, ако обичаш. Айде, бе, Ванко. Тежък е, бе, ти какво? Дойде ли? Дойде ли? Наближава. Аре, байва. Дай го там при бата, дай. Пускай във водата. Отивай напред. Отивай. Давай напред. Да идвам ли? Давай, давай. Ванко, да не паднеш. Няма да падне никой, давай. Спускай кепа вътре. Бутай напред. Точно те.
Айде готов си. Не го закачал с него да си я кепни, бе. Айде. Ти му я докарай. Мини напред още малко, Ванко. А още малко. Браво на детето. Явката ще да му я докараш. Ванко, натисни кепа надолу. Я въря Ванко с напред. Айде готово детето да гледа. Охо! Кепа. Охо! Браво на детето! Те с деца на Браво! много се гордея. Най-добрите деца на света. Какво направи, бе, мамо? Кепна рибката! Юху! Най-накрая на тати петното се работи. Да. И той започна да вади прилични риби. И един дебел красавец. Тати е на скарата, ние вадим риби Рибата? с неговите пръшки. Аз се кепна. Тати работи силно на скарата, ние пък работим усилено с въдиците. Малкото ми братче сам я кепна от първия път. Аз я изкарах и сега има желание да ви я покаже. Обаче нека първо аз да ви я покажа, за да видите каква е красива. Ето е рибката. Малка бомба. Бомба с закъснител. О, искаш ли ти да я покажа? Аре, Ще я дигнеш ли ти? Да. Айде. че мълтишка. Айде, ходи опашката. Топ. И сега какво казваме? Пускаме и чакаме баба, нали? Да. Добре, айде. Здрасти, Ани. Аз съм Валко и съм на 7. Аз хващам много огромни шарани, амури. Дори ми дават и да ги държа. Пусни на таче, че пусне филмчетата ни. Много са хубави. Искаш ли да направим и ти риболов, ако искаш? Еми, добре. It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come on, gumbe, girl, what's up? Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the. Героя, вижте, по две ги мачка, по две. Ама защото е изморен от кепването от риболова. Нали, Ванко? Вкусни ли са? По двечки. По три дали ще можеш? Или по-късно ще покажем? Ай, да ви сладко, приятели. Просто ме видяхте в кадър, ма какво да направя? Какво ще им покажеш? Красавец, не знам. Един дебеланко. Чакай да се измори малко и ще им го покажеш. Браво на детето. Така, скрием очичките.
Помогни му. Айде, нека му помогнем. Помогни нали? му, да. Айде, баче. Айде. Обърни го, Браво. хубаво го обърни, Ванко. Хубаво го обърни. Браво. Ето го. Браво на момчето. Браво, Ванко. Рибата е наша. Тарата. Тарата. Този път. Да. Еми, приятелчета, ето е първата ни нощна риба, а втората ни вечер. Не знам вече коя риба подред. Може би 10-та, 11-та, нещо такова. Тази е, може би, най-голямата за сега. Така си мисля. Може да се бъркам, но... Нека ви я покажа. Опа! Юху! Имаме си нощна рибка. Нали? Да. Накрая. Ари, Иванко идва. Браво на Аре, детето. виж, аре, виж, не се вижда. Ете. Хайде отиди да го... пак пред камерата мина. Хулиганя на едно. Кой ще им кажеш? Много е хубаво. Нощна риба, през нощта. Първата ни нощна рибка, нали, Да, баче? да. Браво. Ще има ли още според тебе? Да. Как няма да има, ние сме Карпен Фън. Много Да. ясно, че ще има. Айде, Преди Карпен нощта Фън. имаше малка, ама тази е хубава, огромна. Айде, Добре. пускай ти, да пускаме вътре. Айде. Айде. Няма по-сладка картинка от това. Малкият звяр спи като ангелче. Добро утро! Добро утро. Добро утро. Дойде, за съжаление, края на нашето ново приключение, вече старо, в миналото. Тук на повечето шаранджии, майстори, риболовци ще направят обзор как е преминал риболова, колко риби са уловили, монтажи, стръви, петна. Ние няма да го направим. Нашите риболови не се измерват в количество риба уловена, а в натрупаните емоции и мигове, прекарани с семейството, с смеха на децата, с забавлението покрай водата, с изгревите, с залезите. Най-прекрасното време. Без телефони, необезпокояване. Абсолютно, да. И ще продължаваме да риболовстваме емоции и по-малко риби. Защото един ден, като застанем един срещу друг, ще имаме какво да си кажем и да се сетим, да си спомним какво е било и ще ни бъде много хубаво и топличко и приятно. Пък и тия спомени ще остават след нас. Абсолютно, да. Така че от нас няма да чуете за монтажи и за количество риби. А само приятни семейни емоции. Малкият спинка още. Ние си изпиваме чайчета, кафенцата и потегляме към гадното ежедневие, за съжаление. Ама с надеждата за следващия. Да. Да. И продължаваме как бяха ни? Карпен Карпен Фън, Фън. Търсачна. На спомени. Приключения, на спомени. Да. Еми, това е приятелчета. До следващия път. До следващия път. Айде. И сладурковци! Наспинкахте ли се? Да. Бърка! Пауза за почивка. Къде отиваме, мамо? За рибка. За рибка. Къде ще ни води тачи? Еми, за рибка. За рибка? Изненада, не знаем къде. Да. После Да. ще ви покажем. Да, настроени сме за ново приключение. Да. Събираме нови спомени. Да. Да. И чакаме с нетърпение. Да. Бърка! Къде отиваме? Вижте нашите кученци пера. Хайде, до после. До после. Ванко? Няма риби, ама кучето сте топ. Нали? Комбина ли сте голяма?
Вие какви сте? Хулигани? Ага, Не, пенчовци. пенчовци. Много хубавичко.